Митко е шофьор на такси от близо 30 години. Моята застраховка е 275. По думите на застрахователя ще скочи на около 700. Даже и малко отгоре. От месец октомври скокът на гражданската застраховка в таксиметровия бранш е между 50 до 1100%, при което в много от случаите сумите надхвърлят 3000 лева. Според Асоциацията на българските застрахователи, основен фактор за драстичния скок на цената е, че таксиметровите шофьори са рисков фактор, тъй като при тях има по-висок риск от пътно-транспортни произшествия. Според статистиката, аз обичам да се рова така, на 1200 ПТП-та едно е с такси. Непосилните такси в бранша ще доведат до намаляване на таксиметровите шофьори, категоричен е Митко. Дигате за страховките. Ние как ще го компенсираме? Решиме да вдигаме цените. За град като Враца. Срещу нас ще скочат клиентите. Всичко се вдига. Прегледи, за страховки, масла, всичко, така лекичко. И какво да направим ние? Аз, примерно, ще направя 1,50 лева на километър. И една, да кажем, дестинация от момента детства на Суми до комплекс Дъбника от 26-ти блок, сега около 5 лева. И тя ще стане 7 лева. Има хора с възможности. Да, повечето не са. Радка е в бранша от 20 години. За нея таксиметровите шофьори са едни от най-изрядните, не само защото подлежат на редица проверки, а защото превозват хора. Ние разчитаме на тия таксите. Прехраната да се изкарваме. 5 лева за нас са доволни. Караме всеки ден. Нема събота, нема неделя. Това и сме се изпекли на волана. А тия къде са вземали книжка преди месец, преди дни, те не са ли рискови? Ние ли сме рискови, що сме професионалисти вече? Нема за нас почивка, събота, неделя, празници, делници, все работим. В случая сме най-полезни на града. Болни, бързат, лошо времето, с деца, с това всички нас търсят. Протестът на таксиметровите шофьори ще се проведе на 20 ноември в сряда от 8 часа в цялата страна. Ние лично от Националния таксиметров синдикат и съюз искаме да уведомим гражданите и с което да им се извиним, разбира се, и да им кажем, че няма да се откажем, че държим на своето, че ние не сме рискови шофьори и че не искаме нашите застраховки да се дигат с ента проценти. Сборният пункт във Враца е на стадиона. Протеста във Враца ще протече по два лъча. Първият лъч, който е, ще тръгне от блок 13 в 8:30 и ще премине по надлеза на кат булевард Христо Ботев и Васил Кънчов и ще стигне до бившия паркинг на завод Химко. Втория лъч на протеста от стадион Христо Ботев ще премине по улица Спортна. Васил Кънчов, екзарх Йосиф, 2 юни и ще стигнем до завод Химко. В 10 часа и 30 минути от бившия завод Химко, двата лъча на автошествието ще потеглят в обратна посока.